Версиите, по които се работи, са няколко, но основната е за неуредени финансови взаимоотношения между двама бизнес партньори. Единият към момента е задържан, с двамата е работено цяла нощ. Колегите в СДВР работиха до сутринта, към момента действията продължават. Предстои разследването е в ход, предстои доклад на прокуратурата, така или иначе ние ще им проверим целия бизнес, защото, сетен път го казвам, не е нормално в 2019 година нещата се решават по този начин.